Кои правила да спазваме и на какви природни средства се осланяме, за да имаме здрава и красива усмивка, ще ми каже сега хомеопатът и шуслеров терапевт, доктор Василка Юрукова. Здравейте. Доктор Юрукова, здравейте. Да започнем с това до каква степен генът наистина има пръст в това, ще са ни здрави ли зъбите или не. Гена има решаващо значение. Някъде около 60% зависи от това, което сме наследили от нашите родители, но 40% са факторите, които ние можем да променим. Грижата, хигиена, грижата, за зъбите и за венците и също така, съответно, начинът на хранене, който оказва голямо влияние върху зъбите и венци. Всички знаем, че трябва да си мием редовно зъбите, че е по-добре да избягваме сладките неща. Какво друго? Кои са другите фактори, които оказват влияние? Например, много рядко се коментира за ефекта на фитиновата киселина, която се съдържа в редица продукти. Коя киселина? Фитиновата. Така? Фитиновата киселина, тя се съдържа в обвивките на пълнозърнестите продукти. Ядките, семената, бобовите растения, кафявият ориз, дори пълнозърнестото зърно. При което тази фитинова киселина не позволява на важни минерали, като калция, магнезия, цинка, желязото да се усвояват от тялото. Сега ще излезе, че пълнозърнестите храни, които толкова ни се препоръчват, всъщност имат и някакъв вреден ефект. Да, имат и вреден ефект, така че има възможност тази киселина, нейното въздействие да се намали до известна степен. Ако да кажем, не използваме ядките без сурови, а най-напред ги накисваме. Накисваме ги за 12 до 18 часа. Същото важи за бобовите продукти. Между другото, това е традиция в България. За боба, да. За боба, да. Да си накиснеш бадемите или лешниците, вече не ми определено се оказва, че са далеч по-лесно усвояващи се, отколкото аз имам приятел, който винаги си накисва бадемите. Така ли? Вкусни ли? Аз не съм пробвала. Определено са приятни. След това ще ги изкиснете, разбира се. Да се махне водата в този смисъл. Ама толкова ли сериозен проблем с тази киселина, защото избрах фитиновата река? Ами с времето да, защото ние всекидневно използваме тези продукти. Нещата се наслагват. Освен това, друг проблем, който често създава проблеми на зъбите, е това, че имаме една повишена киселинност много често в организма от начина на хранене. А тази повишена киселинност води до една по-киселина слюнка. Тя разяжда зъбите, същевременно пък създава условия за възпалителни процеси в устната кухина. Много често хора, които имат възпаление на венците, имат проблеми като стафилококова, стрептококова инфекция. Да кажем, кои са храните, които допринасят за по-високата киселинност? Всичко, което обичайно ядем, без плодовете и зеленчуците. Така че трябва да наблегнем основно по възможност да увеличим количеството на пресните плодове и зеленчуци. За да се алкализираме. Да, за да може, доколкото е възможно, да се алкализираме. Добре, кои други храни, освен това, което споменахте до тук и сладкото, влияят зле на зъбите? Има ли нещо друго, което трябва да имаме предвид? Например, газираните напитки, тъй като те отново съдържат голямо количество захар в тях. Оказва се, че в някои от газираните напитки, например, има до 10 чайни лъжички захар. Така че е добре и те да се избягват. При препоръчителна норма на ден 4-5 лъжички захар от Световната здравна организация, само да добавя. Ти тук си много зле, като знам начинът ти на хранене. Така ли? Да не се обиждаме в националния ефир. 100% киселинен, нали? Ти си киселин, защото си... Между другото, тя всяка сутрин пие лимон тузу, идва на работа. Ти е фреш. Така, но да не изместваме така. Добре, какво можем да направим, за да си помогнем на зъбите? Има ли някакви природни средства, които могат да са ни полезни в битката за здрави зъби? Грижата за зъбите трябва да започне още от детството. Тогава, когато детето израства в детството, след това дори и в пубертета, когато много децата дръпват на ръст и съответно калцият, който е необходим, отива в костите и мъничко не достига и за зъбите, може да се подпомогне с взимането, например, на минерали. Например, 2 шуслерови соли, калциеви шуслерови соли номер 1 и номер 2 могат да помогнат много добре, защото те са естествените съставни части на костите и на зъбите. Тук отново шуслеровите соли идват на помощ, така ли? Идват на помощ за това, защото, виждате, при много от децата имаме много ранни кариеси, имаме оформяне на кухи зъби. Защо кухи зъби, особено когато са постоянните зъби? Защото просто когато се оформират зъбите в пубертета, в детска възраст и след това в пубертета, много често не е завършена минерализацията. Тоест, те не съдържат достатъчно калций, при което често се формират много бързи кариеси. Това може да се избегне, ако се взимат съответно подсилят се и
именно минералите, които участват в образуването на зъбите. Много е лесно да се разбере дали има такъв дефицит при децата. Всички деца, които са с по-висок ръст, те са рисков контингент. Отделно това бели петна, когато има по зъбите, проблеми с емайла, крехък емайл или дори при някои от децата има зъби, които са с липсващ емайл. Как липсва емайл? Действително неприятно. Това е когато има голям дефицит, например, на калция флуорид, на флуороапатита. И също няма какво защитава зъбите. Точно така. А отделно от това можем да помогнем с шуслеровите соли, пак 1-2, но към тях да се прибави 11, силицеята. Тогава пък, когато дечицата имат много малка челюст, а съответно много зъби, при което се налага носене на брекети. Тези 3 шуслерови соли могат да помогнат да се нормализира по-бързо, да нарасне челюстта, по-бързо да се наместят зъбчетата и съответно да се скъси периода, в който да се носят брекети. И отново ще попитаме дозировката каква е и все пак препоръчително. Обичайната дозировка при профилактика или при леки случаи е само по 2 таблетки на ден, но тогава, когато става въпрос за тежки случаи, добре двойна доза. И за дълъг период от време, защото отнема време преди тези соли да се усвоят в организма. От каква възраст нататък е подходящо? Когато лекаря види този проблем още при млечните зъбки, тези деца обичайно имат много кариес и още на млечните зъби, той може да започне тази профилактика още тогава. И тогава виждаме и по-добри резултати, защото постоянните зъби излизат по-здрави. Да, защото, за съжаление, ако е развален млечния, шанса и постоянния много бързо след това да се развали е много по-голямо от това, което всички сме чували. Да. Много се спори за това полезен ли е флуора и трябва ли да се дава като добавка. Вашето мнение, като говорим за профилактика? Няма никакви научни доказателства за ефекта от флора, в смисъл за полезното действие на флора в питейната вода, но въпреки всичко това се прави от много години. 70-80 години, например, се прави в Щатите вече. А от друга страна се натрупват научни доказателства за вредното въздействие на флора. Така, например, увеличаването на флуорирането на водата увеличава с 35 до 40% децата, които са засегнати от флуороза, т.е. от отлагането на флуор и засягането на зъбите. Зъбите стават ронливи. Между другото, увреждат се и костите. Костите стават също трошливи, ронливи по типа на остеопорозата. Но има и по-неприятни последици. Да, какви? Много по-неприятни последици, които са установени още от австрийски учени през 70-те години на миналия век, а именно, че се уврежда ДНК-то на самите ензими. А вие знаете, без ензими не може да протича нито един процес в човешкият организъм. Променя се формата на ензимите и съответно при променена форма имунната система не ги разпознава като свои и започва да ги атакува с антитела. Т.е. формират се автоимунни процеси. Отделно от това флора, например, който се използва, говорим за флуорида, а не флора, като елемент, който е микроелемент нужен на организма, а за флуорида, който се използва в водата, той, например, също така уврежда колагена. Т.е. уврежда и кожата, поддържащите тъкани, ставните връзки, мускулите. При предозиране се получава това или въобще при не, употреба? просто при дълготрайна употреба и наслагване в организма. Флуоридът е крайно вреден, бих казала, а не полезен. Пак ще искам да кажа, че ние от малки си спомняме, като сипваме водата. Даваха на нас. Как става бяла? Не, като сипваме водата от това, тя си става бяла си. Тя става бяла основно по друга причина, заради хлора. Но хлора, когато го оставите, например, една чаша я налеете от чешмата, оставите известно време, хлора е в състояние да се изпари, докато с флуорида това не се случва. Той не се изпарява, той се отлага. И се отлага в организма и започва да създава такива проблеми. Тя у нас питейната вода, тази, която чешмяната, не й се добавя флуорид или се добавя? Мисля, че се флуорира. Така ли? Добре, но на фона на това, което вие ни казвате, аз не разбирам как тогава всички детски пасти или поне 80% от детските пасти за зъби са с добавка флуор. Ами мисля, че трябва това да се промени. Много са, както вече споменах, няма научни доказателства за ползата от флуорирането. Напротив, има... за неговата вреда. За неговата вреда. Флуор определено е необходим на човешкият организъм, но не под формата на флуорида, който се използва. Има огромна разлика между флора, който е микроелемент, който го има в организма, микроминерал, и това, което е флуорида, който на практика често се окачествява като един индустриален отпадък. Който се добавя. Да. И сега идва въпроса с какво да си помогнем, за да можем да да погледнем, може би, и към другите проблеми, които имат хората с зъбите си. Много хора страдат от кървене на венците, примерно.
Кървенето на венците не е нещо маловажно. Задължително трябва тези хора да се консултират с стоматолог, защото по-редки причини са липсата на витамини, като липса на витамин С, липса на витамин К, но много по-често става въпрос за възпалителен процес, който засяга венците. Буквално 80% от хората поне веднъж в живота си могат или ще имат подобно възпаление на венци. Толкова е голям процента според статистиката, така че стоматолога е този, който ще прецени дали се касае просто за един обикновен възпалителен процес на венците, какъвто е гингивита, или вече задълбочаването му в посока на периодонтит. Просто да си има предвид, че кървенето на венците може да доведе с времето до тежък процес възпалителен, периодонтит и загуба на зъби. Въпросът е, човек, ако иска по някакъв начин сам да си помогне поне до известна степен, какво може да направи? Въобще може ли да направи нещо? Освен качествена стоматологична помощ, това, което може да направи е да използва повече алкализиращи храни. Може да използва 2 шуслирови соли, 3 и 5, които намаляват възпалителният процес в организма. Номер 5, например, калиевия фосфат е много известен като дезинфектант. Той много помага, например, и на лошия дъх от устата. Просто когато се използва за дълъг период от време, при отстранени други причини, когато този проблем персистира. Да, и може би за финал едно нещо друго. Зъбния камък. Зъбния камък. Освен, че трябва да ходиш на зъболекар редовно, да ти го чистят. Да, на никой не е приятно да се чисти зъбния камък, но, например, това е една част незаменима от лечението на един периодонтит. Това, което може да се направи, отново е алкализиращо хранене, повече плодове, зеленчуци, повече вода и 2 шуслирови соли, които намаляват киселеността в организма, намаляват киселеността в устната кухина и в слюнката и помагат по-малко да се отлага плаката. Това са номер 2 и номер 9. Девятката я споменаваме за първи път в разговора. Девятката е основната сол, която балансира киселино-алкалното равновесие в организма, натриевия фосфат. Това е един алкален буфер. Оправя ти pH-то. Точно, подобрява pH-то на средата. Същото в по-малка степен прави номер 2. Калциевия фосфат.